Вчера се явих на конкурс за солист на операта. Комисията заяви, че аз съм от солистите, които са родени да пеят само под душа. И моят импресарио много се зарадва на тази новина. Според него, като почна да пее само в банята, той много по-лесно ще може да пълни залата. Чуйте сега трио тенорите. Въпреки че пеят на големи сцени, залите за тях винаги са препълнени. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирала виноград.